Здравейте, уважаеми гости на нашето онлайн училище dečko.bg. Аз съм доктор Янита Михайлова, специалист по кожни и венерически болести и днес ще ви занимавам с кожните проблеми по време на бременност. Бременността е едно прекрасно състояние, свързано с очакване на прекрасни неща, но по време на бременността могат да се появят и някои промени, физиологични, както и патологични, по кожата и лигавиците, за което искам да ви запозная и подготвя днес. Надявам се да бъда полезна на настоящите и бъдещите майки, да ги успокоя, да ги подготвя за нещата, които са нормални и в кои случаи те трябва да потърсят помощта на лекар. Искам да се спра на три основни аспекта. На първо място това са физиологичните промени по време на бременност. На второ място това е кои заболявания могат да се обострят и да се влошат по време на бременността. И на трето място да отбележа някои специфични кожни заболявания, които могат да се наблюдават по време на бременност и за които е задължително да потърсите помощта на лекар. Какво представляват промените, които са свързани? На първо място бременността е време на метаболитни, хормонални, както и имунологични промени. Тези промени дават отражение върху кожата и видимите лигавици. На първо място какво наблюдаваме? Повишена пигментация. В повишената пигментация се наблюдава физиологично в зоните на средната линия на корема, ареолите на гърдите, гениталиите. При някои жени може да се наблюдава в зоните на триене, подмишници, слабини и други части. Обикновено засилената пигментация преминава няколко месеца след бременността и раждането и е съвсем нормално и физиологично състояние. Особен вид пигментация представлява така наречената маска на бременността, мелазмата, която се наблюдава в зоните на лицето. Тя засяга гърба на носа, бузите, брадичката, горната устна, челото, като има няколко типа, които могат да се комбинират. Мелазмата се дължи както на хормоналните промени по време на бременността, така и на излагането на слънце. В този смисъл, моят съвет към всички бременни, от момента в който разберат, че е настъпила бременността, е да използват кремове и лосиони с висок слънцезащитен фактор, независимо от сезона, ежедневно, дори ако са повече време навън, двукратно дневно, като тези продукти трябва да бъдат подбрани много внимателно, те са за чувствителна кожа, за нетолерантна кожа, тъй като по време на бременност кожата реагира бурно, дори на нормалните продукти, които сте ползвали преди това. Така че ползването на слънцезащита е един от вариантите да не се появят тези пигментации по време на бременност в видимите части по лицето. Друг начин, по който може да се предпазите, е чисто механичният. Използването на шапки с по-широка периферия, общо взето предпазването от слънце, когато сте навън на разходка, да гледате да сте с гръб към слънцето и така. Друг вариант, разбира се, който е абсолютно препоръчителен и задължителен, бих казала, това е избягването на солариумите по време на бременност, като излагането на слънчеви лъчи, т.е. ходенето на плаж, трябва да бъде съобразено с препоръките за децата. Много ограничено, рано сутрин, късно след обед, като използвайте предимствата на плажа повече за къпане, отколкото за печене на слънце. Друга характерна особеност, която е физиологична по време на бременност, това е появата на стрии. Какво представляват стриите? Стриите представляват преразтягане на кожата в определени зони, които са подложени на опън и на разпъване. Най-често те се наблюдават в зоната на гърдите, на корема около пъпа, особено в последните месеци, когато корема нараства интензивно, страничните части на корема от преразтягането, в зоната на бедрата също при повишени килограми, на хълбуците, при някои жени, в зоната на коляното, вътрешната част на бедрото. Това са зоните, които най-често са подложени на преразтягане и съответно появата на стрии.
Как можем да предотвратим появата на стри или поне да намалим количеството им? На първо място, от началото на бременността, е хубаво да започнем използването на кремове, както специфични антистри продукти, така и обикновени масла и лосиони, които да са предвидени за нетолерантна кожа. Втриването, ежедневния масаж и втриването на кремове и лосиони в зоните, които са подложени на разтягане, подобряват кръвообращението, подготвят кожата за разпъването и по този начин намаляват вероятността от появата на стри. Разбира се, ежедневното мазане не е 100% гаранция, че няма да се появят стри. До голяма степен тук има значение и генетичното предразположение, доколко кожата е предразположена към нацепване. Друг важен фактор, който аз лично съм забелязала от практиката, е, че при по-младите бременни жени, под 20 години, под 25, поради изключително стегнатата мрежа на кожата, вероятността от нацепване е по-голяма, отколкото при бременните жени, които са над 30. Съответно, при първа бременност вероятността да ви се появят стри е по-голяма, отколкото при втора. Разбира се, много голямо значение имат и килограмите. В никакъв случай по време на бременност не трябва да се допуска наднормено тегло, така свръх задържане на течности, за да може кожата да не е подложена на ексцесивно разтягане и преразпъване. Какво друго е характерно в чисто физиологичен план по време на бременността? Много интересна е така наречената слабост на кръвоносните съдове, която се проявява в няколко аспекта. Тя има хормонален аспект, има наследствена причина, разбира се. При много жени има едно зачервяване до степен на парене в зоната на дуланите, така наречения палмарен еритем на бременните, който се смята за физиологично състояние и не трябва да бъде лекуван с някакви специфични средства. Много бременни забелязват също появата на малки червени точки в зоната на гърдите, на корема, в горната част на ръцете, особено през втория и третия триместър на бременността. Това са така наречените точковидни хемангиоми, които имат хормонален произход във връзка с притискането на жлъчката и общо взето преминават спонтанно, т.е. без лечение след бременността и раждането. Друг характерен симптом, това са така наречените спайдер хемангиоми. Те приличат на малки паечета, които са с червен цвят. И всъщност в центъра те са като телцето на паяка, а с червени, малки червени кръчета. Най-често се разполагат в зоната на лицето, деколтето, по гърдите могат да се появят. Рядко преминават сами след бременността и раждането. Най-често се налага лазерно третиране. При някои жени, във връзка с нестабилността на съдовата стена и с увеличеното налягане и увеличените килограми, се появяват и разширени вени по долните крайници и хемороиди, които също трябва да бъдат взети под внимание и изискват така лекарски съвет за подобряване на тяхното състояние. Какво друго бих искала да посъветвам бременните жени по отношение на грижата за кожата? Грижата за кожата по време на бременността е по-специфична. Козметиката, която стандартно ползвате за лице и тяло, може да се окаже неподходяща по време на бременност, тъй като във връзка с хормоналните промени, дори ако щете и засиленото обоняние на бременната, предполага използването на кремове, които са за нетолерантна кожа, без аромати, без консерванти, които да могат да предотвратят евентуални алергии. Почистването на кожата трябва да става много внимателно, на лицето с нежно туалетно мляко, тоници, мицеларни води, които да бъдат възможно най-щадящи. Къпането на тялото да не е свързано с енергично търкане и триене, гъби, скрабове и други механични средства.
Също с гелове и сапуни, които да са предназначени за суха и нетолерантна кожа, за да не обезмасляват допълнително и без това преразпънатата кожа. Ежедневно втриване на кремове и лосиони в зоните, които са подложени на разтягане, като се започне от подмишниците, т.е. над гърдите и се стигне до зоната под коленете, защото има случаи, в които дори по подбедриците се появяват стрии във връзка с задръжка на течност и оточност на краката. Ежедневен добър сън, достатъчно сън на бременната жена, за да може кожата да отмаря и да се възстанови водния баланс и обмяната, прием на достатъчно течности, най-вече вода, избягване, разбира се, на газирани напитки и солени храни и интензивна слънцезащита. Това, на което искам да обърна внимание, с което най-често бременните жени след раждането и след кърменето идват с два основни проблема. Това са пигментациите по лицата и появата на стрии. И двата проблема с достатъчно така коректна грижа, ежедневна грижа и отговорна грижа могат да бъдат избегнати в голяма степен. Разбира се, има и странични фактори, които влияят, но в едни 80% добрата грижа по време на бременност може да предотврати пигментациите и стриите. Какво друго така бих искала да споделя с вас? Искам да обърна внимание на някои заболявания, които могат да се влошат по време на бременност. Това са състояния, които са съществували и преди, но по време на бременността, във връзка с хормоналните и имунологичните промени, могат да се влошат. На първо място това са кандидозите. Ако сте страдали от кандида в областта на устните ъгли, вагинална кандидоза, почти 30% от бременните развиват някакъв епизод на кандидоза по време на бременността във връзка с промененото pH на влагалището, имунитетът, така спад на цялостния имунитет и хормоналните промени. Други заболявания, които могат да се появят и да се обострят по време на бременност, това са вирусните заболявания. Много често жените обострят херпес на устните, на носа, генитален херпес. Получават се редките рецидиви на херпес зостер. Други заболявания, които могат да се влошат по време на бременност, това са кондиломи и други вирусни заболявания, ако имате носителство. Спин, разбира се, някои автоимунни заболявания от рода на лупус, на склеродермия, на пемфигус. Други заболявания, които могат да бъдат така повлияни, това са акне. Някъде около 80% от жените съобщават, че предшестващото акне, т.е. имали са акне преди бременността, се подобрява значително по време на бременността и кърменето. В 20% от случаите обаче бременността може да бъде времето, в което за първи път да ви се появи акне. Това е във връзка с хормоналните промени и с цялостните имунологични промени на кожата. Псориазис е заболяване също, при което в 50% от случаите наблюдаваме драстично подобрение, а в останалите 50% в някои случаи имаме и влошаване на състоянието. Разбира се, при тези промени, които са свързани с обриви по кожата, така дискомфорт, задължително трябва да се обърнете към вашия лекуващ дерматолог, за да може да се проведе адекватно лечение. Имайте в предвид, че по време на бременност лекарствените възможности под формата на мазила и на таблети са изключително ограничени. И антибиотиците, и всички локални средства за мазане трябва да бъдат много прецизирани във връзка с евентуалната увреда на плода. Така че ранната поява в лекарския кабинет е в ваш плюс и в плюс на вашия лекуващ лекар. Другата група заболявания, на които искам да обърна внимание, това са така наречените специфични дерматози по време на бременността. Една от често
наблюдаваните така във връзка с бременността, това е така наречения нодозен еритем, еритема нодозум. Това са много специфични възли, обикновено по подбедриците, които приличат на болезнени, надути възли, които се приличат на контузии, на синки. Преминаването им е също свързано с промяна на цвета. По същия начин, както една синина преминава през тъмнолилаво, синкаво, зелено, жълто оцветяване. По същия начин преминават и тези възли, но някой път те могат да бъдат изключително неприятни, болезнени и упорити и изискват намеса и допълнително лечение. Задължително е да се обърнете при това състояние към лекар, защото това е доста неприятно състояние. Друг характерен дерматит, който може да наблюдавате по време на бременността, това е прогестероновия дерматит. Знаете, че по време на бременността количеството на прогестерона се променя. Може да се наблюдава както в първия, така във втория и третия триместър на бременността. Най-често това са малки акнеиформени папулки, т.е. прилича на акне, но всъщност няма гнойни връхчета, няма сърбеж, по-специфично е разпределението и съответно лечението на дерматита. Има и други специфични заболявания, които могат да бъдат наблюдавани по време на бременността, така наречената уртикария на бременността, прилича на обикновената уртикария, копривна треска. Обривите приличат на жилени от коприва плаки, сърбящи, надигнати, изчезват на едни места, появяват се на други. Най-често те са в зоните на ставите, колените, лакътните стави, но могат да бъдат пръснати и по други части на тялото, като не отшумяват спонтанно. Там вече е задължителна намеса на лекар и трябва да бъде своевременно потърсена помощта на специалист. Друг характерен, много особен симптом при бременните, който може да се появи от началото на бременността и да трае до раждането, че и след това, това е така наречения пруритус на бременните, сърбеж на бременните. Той е във връзка с хормоналните промени при бременността и се появява при някои жени от първите месеци, неприятен събуждащ вечер, без характерен обрив по кожата. Кожата просто сърби. Най-често това са жени, които са предразположени към този вид реакция и по време на втори и третия триместър на бременността, това е във връзка с задръжката на жлъчната дисфункция и задръжката на жлъчни пигменти в кожата. Може да се стигне и до появата на леко жълтеникаво оцветяване на кожата, като в тези случаи още при появата на сърбежа задължително трябва да се потърси лекарска помощ, за да може да се прецени дали то е нормално състояние или е във връзка с нарушение на някакви кръвни показатели и изисква допълнителна намеса. Пак подчертавам, че сърбежа може да се дължи както на отлагането на жлъчни пигменти, повишен билирубин, така и на прераздягането на кожата. Много често, точно дните преди появата на първите стрии, зоната в тази зона кожна, този кожен участък започва да сърби. Сърбежа в зоните на прераздягане може да е причина и може да се дължи на прераздягане, на преразпъване и да бъде причина за появата на нови стрии. Така че наблегнете на намазането в тези зони, това може да спаси кожата от нацепване. Какво друго искам да споделя с вас? Кои неща трябва да, така с кои от проблемите бременната жена може да се справи сама и за кои проблеми тя трябва задължително да потърси лекарска помощ? Както споменах, физиологичните промени, хиперпигментации, не са свързани с някакво задължително лечение. По-скоро профилактиката, използването на високи слънцезащитни фактори, избягването на силното обедно слънце, слагането на шапки и покрити, разбира се, могат да се използват широки
покрити дрехи с дълги ръкави, които да покриват зоните на кожата, да се избягва силното слънце и излагането на ходенето на плаж в между 10 и 4 часа. Използването допълнително на чадъри, шапки и всякакви варианти на механична слънцезащита, включително има и тъкани вече, които са със слънцезащитен фактор, фанелки, тениски, които могат да бъдат използвани за допълнителна слънцезащита. Втория фактор – стриите. Ежедневно мазане от първия ден на бременността до възстановяването на килограмите. Много, много бременни жени спират мазането, когато се появи бебето. Във връзка с липсата на време, липсата на сън, нямат време за себе си. Истината е, че периода на кърменето е най-често периода, в който се появяват стрии по гърдите. Другото, което е, вече появилите се стрии трябва да продължат да се мажат до възстановяването на килограмите на бременната жена. Защото с продължаващото мазане ние подпомагаме кожата да се прибере по-пълноценно в момента, в който килограмите бавно и постепенно се свалят. Независимо дали ще задържите повишеното тегло 2 месеца или 3 или 6 или година, продължавайте да се грижите интензивно за тези зони, за да подпомогнете възстановяването на кожата. Колкото време има една така поговорка, колкото време жената е бременна, толкова време трае възстановяването във всеки един аспект на организма. В този смисъл продължавайте мазането и след раждането, и след кърменето. За другото, на което искам да се спра, завишеното окосмяване. Завишеното окосмяване обикновено преминава след раждането в зоните, в които то е нежелано. Като много характерен симптом при след раждане е косопада. Така както добре изглежда косата по време на бременност, обикновено след втория месец, третия след раждането, когато хормоните започнат да се възстановяват, започва един обилен косопад. Този косопад трае обикновено 3 до 6 месеца, след което косата бавно и постепенно се възстановява. Няма причина за паника. Ако всичко е наред по отношение на възстановяването след бременност, едни допълнителни витаминни добавки, добра локална грижа под формата на лосиони и подходящите маски за коса е достатъчно, за да се възстанови добре косата. Имайте предвид, че едни 30% от косата растат извънредно по време на бременността и същите тези 30% падат след раждането и възстановяването на хормоните. Но когато падна 30% от косата, изглежда изключително драстично, стресиращо и депресиращо за младите майки. Това са нормални физиологични промени, при които косата се възстановява почти в пълен обем. Съдовите промени, както казах, обикновено точковидните хемангиоми в големия процент от случаите преминават спонтанно, като единствените, които така рядко преминават сами, това са спайдер хемангиомите. Те изискват лазерно третиране, след като бременната жена е приключила кърменето, тогава могат да бъдат третирани. След като е приключила кърменето, могат да бъдат третирани и остатъчните хиперпигментации, като за това има много съвременни средства и избелващи, и с помощта на апарати и други процедури, които могат да бъдат направени. С това искам да ви благодаря за вниманието. Надявам се да съм била полезна. Искам да пожелая на всички бъдещи и настоящи майки здраве и късмет, обич към техните деца и към семействата. И до нови срещи!